Чанта. Чанта? Леле, много красива чанта рисуваш ти. Много? Да. Да, ай сега да нарисуваме. Какво? Вивка? Вивиан? Вивиан? Айде да нарисуваме друга чанта. Да. Айде. Разказвай сега. Дева. Браво! Сега другата чанта и да рисувам. Искаш да нарисуваш другата чанта? Не друга искам това. Друга. Айде. Друга чанта. Къде е другата чанта? Покажи я. Виж? Тази ли? Ма много красива чанта си нарисувала ти. А ще нарисуваш и обувки. Да. Айде. Обувки сега да нарисуваме. Сега. Оп. Браво! Ма ти си много добра, бе. Искаш как ти да нарисува нещо? Дай. Не. Добре, няма. Вивиан. Айде да напишеш твоята буквичка сега. Нали вчера се учихме как да пишеш твоята буква? И на тате, и на баба буквата. Айде, тук да нарисуваме В. Не. Аз Санта рисувам. Санта. Само чанта ли рисуваш днеска? Виж? Ау! А леле, каква красива чанта. Да. Да. Сега чува нова чанта. Нова чанта. Виж? Леле, пати ли си нарисувал този път? Ау, какво красиво патенце. Ще ми нарисуваш ли едно е тук? Е, тук ми нарисувай. Хайде. Вивка, дай да нарисуваме едно друго пате. Искаш ли? Не. Аз рисувам. Добре, ти рисуваш. Окей. Ето я пата. Другата. Рисуваме пак пата. Добре, рисуваме пак пате. Ето рисувам. Но пате. Ти голяма пате. Леле, какво голямо пате. Какво голямо пате. Ау! Виждам. Айде, как сега да нарисуваме нещо друго? Искаш ли да нарисуваме нещо друго? Да. Какво ще рисуваме? Нещо друго рисувам. Да. Искаш ли обувки да нарисуваме? Не, аз рисувам муки. Ти ще рисуваш обувки. Голяма буги. Я да видиме. Леле, какви голями обувки си нарисувала. Леле. А, не, како тук, не. Баба забранява. Ето тук, на обратната страница, ето тук. Айде, виж при патето. При патето, където нарисувахме. Не, е тук. Къде? Е тук. Виж, е тук. Добре, рисувай там. Но пате на танта писа. Да, едно пате и една чантичка. Тантика. Да. Аз съм на танти. Виж патето. Виждам патето. Виж голяма пате. Голямо пате, да. Та-та. Браво! Етиката. Да. Сега суме на пат. Айде, нарисувай едно пате. Виж патето. Виждам го патето. Виждам го. Други се сувам. Да, айде.